Град Бургас е един от градовете в България с високо развита промишленост и туризъм. Той се намира в район с отлична инфраструктура, удобен автомобилен, железопътен, морски и въздушен транспорт. Важна част от тази инфраструктура е и акционерно дружество „Спартак“. България е член на Европейския съюз и това ни задължава да държим на качеството и на високата квалификация на нашия персонал. В акционерно дружество „Спартак“ работят 110 добре обучени работници и служители. Заводът е един от малкото в страната, разполагащ с екип от 12 инженери, които създават и следят за изпълнението на предвидените технологии и продукти. Процесът на планиране и управление на производствените процеси се ръководи и контролира от интегрирана компютърна система. В дружеството е внедрена система за управление на качеството ISO 9001-2008, както и сертифициране на заваръчни процеси по EN 15085-2 и EN ISO 38343-3. Заводът предлага на своите клиенти технологични възможности за производство на метални изделия и заварени конструкции от листов, прътов и тръбен материал. Основна цел на дружеството е да отговори на високите изисквания на клиентите си и да им предложи функционални, технологични, естетични и изцяло завършени продукти. Изработваме и продукция по задание на клиента, както и готови продукти, които могат да бъдат намерени в каталозите на нашия уебсайт. Тук се извършва лазерно рязане на листов материал с дебелина до 16-18 мм, което се характеризира с бързо пренастройване, малък отпадък, точност и качество на изрязваните детайли, като отпада необходимостта от последваща обработка. В завода се щанцова и листов материал с дебелина до 3-4 мм и високоскоростна CNC машина с набор от щанцови инструменти за отвори с различна конфигурация, като се постига висока точност при позициониране. Дружеството осъществява и огъване на детайли от листов материал с дебелина до 8 мм и дължина до 2,4 м с използване на CNC апкант преси, както и на прътов материал с CNC валова и ролко-огъваща машина. В завод „Спартак“ се прави обемно щамповане и щанцоване с преси от 25 до 630 тона, както и заваряване на метални конструкции с използване на МИГ, МАГ, ТИГ заваряване, както и роботизирано. Извършва се и механична обработка, като „Спартак“ АД разполага с универсални стругове, универсални фрезови машини, CNC стругове с точност до 0,05 мм и CNC фрези с точност до 0,02 мм, шлайф машини за обработка на външни, цилиндрични и плоски повърхнини с точност до 0,01 мм. Друга услуга, която предлага фирмата, е нанасяне на качествени повърхностни покрития. „Спартак“ АД разполага с два механизирани и автоматизирани конвейера за електростатично нанасяне на покритие с изпичане в пещи с инфрачервени лъчи. Пещите са с възможност за следене температура и време за престой на изделието в тях. Изградена е и усвоена е напълно автоматизирана линия за нанасяне на прахови покрития. Дружеството предлага на своите клиенти и покрития като електроподцинковане и горещо подцинковане. С цел удовлетворяване на европейските норми, в дружеството е създадена организация за осъществяване на входящ контрол върху качеството на материалите и изходящ върху качеството на продукцията. За удобство на нашите клиенти предлагаме транспорт до указана от тях дестинация, като изключително държим на точност, коректност и качество при транспортиране на продукцията.
През последните години близо 75% от продукцията на акционерно дружество Спартак АД се реализира в Европейския съюз.